Здравейте, аз съм Кестена, вие сте отново с Контрабанда TV. Днес ще ви представим две сноуборд и ски маски от колекцията на Electric. Първият модел, който ще ви представим днес е EG2, който е най-високия клас на Electric. Рамката е направена от полиуретан, което я прави по-еластична и по-здрава. Тя е с еластична лента с възможност за регулиране и е съвместима с сноуборд каски. Плаката е сферична, което спомага за по-голям зрителен ъгъл. Тя също така е с 100% UV защита и е двойна, което заедно с отворите на самата рамка не позволява изпотяване. Маската е също така с iBlack технология, което представлява слой черна абсорбираща боя във вътрешната част на рамката, точно преди плаката, която поглъща отразяващата светлина в снега и така предотвратява нежелано заслепяване и води до по-голям комфорт на окото. Вторият модел, който ще представим днес е EGV, който е по-нисък клас на Electric и за хората от вас, които са с по-малък бюджет. Тя е със същата характеристика като EG2. Самата плака просто не е сферична, е цилиндрична и при нея липсва технологията iBlack. Цената на EG2 е 279 лева, докато тази на EGV е 199 лева. Можете да ги намерите в магазини Контрабанда и на нашия онлайн магазин kontrabanda.bg. Довиждане и до следващия път!